Здравейте, приятели и последователи на канала! Днес ще говорим за една изключително важна тема, която засяга десетки, а вероятно и стотици хиляди пенсионери в България. Тема, която може да промени живота ви към по-добро, да внесе дългоочаквано облегчение във вашия бюджет и да ви осигури малко повече спокойствие в днешната сложна икономическа ситуация. Информацията, която предстои да споделя с вас, е критично важна и ви призовавам да останете с мен до самия край на това видео. Умолявам ви, не пропускайте нито секунда, защото това може да бъде ключът към една по-достойна старост за вас или за вашите близки. Преди да започнем, направете една бърза пауза, абонирайте се за канала още сега, натиснете бутона за харесване и оставете един коментар. Това помага на информацията да достигне до повече хора. Сега, нека навлезем в същината на проблема. Много от вас ежедневно се сблъскват с предизвикателството да свържат двата края с една ниска, понякога обидно ниска пенсия. Чувствате се недооценени, забравени от системата, въпреки десетилетията трудов стаж, въпреки всички лишения и усилия, които сте положили през живота си. Имате усещането, че държавата не признава пълноценно вашия принос към обществото. Ето тук идва голямата новина, която е свързана с промени, за които не всички знаят, но които вече са факт. Прието е законодателно изменение, което позволява на значителна част от пенсионерите да получат дългоочаквана надбавка към пенсията си. Това не е просто някакво временно увеличение или еднократна помощ. Това е трайно преизчисление, което може значително да повиши месечния ви доход, как беше преди. Десетилетия наред изчислението на пенсиите се базираше на сложни формули, които често не успяваха адекватно да отразят реалната стойност на определени видове труд, особено на професии с висока отговорност, дълъг стаж или труд при тежки условия. Мнозина, които са работили всеотдайно като учители, лекари, медицински сестри, инженери в ключови индустрии, културни дейци или пък работници в производства с висока степен на опасност, установяваха, че техният трудов стаж и принос не се отразяват в пълна степен в размера на пенсията им. Системата често не правеше достатъчно ясна разлика между минимален стаж и стаж от 35, 40 или дори повече години. Коефициентите за преизчисляване бяха недостатъчни, а понякога дори не съществуваха специфични механизми за по-високо оценяване на дългогодишен труд в социално значими сфери. Например, един учител, който е прекарал 35-40 години в класната стая, обучавайки поколения българи, често получаваше пенсия, която се различаваше незначително от тази на човек с минимален стаж в по-лека професия, стига да е бил на сходна заплата. Това създаваше усещане за несправедливост и обезценяване на човешкия труд и усилия. Какво се промени сега? След дълги дебати и обществено недоволство бяха приети изменения в Кодекса за социално осигуряване. Тези изменения целят да коригират досегашната несправедливост, като въвеждат нов механизъм за допълнителна надбавка към пенсията за онези, които отговарят на определени критерии. Ключовото тук е, че законодателят най-сетне признава необходимостта от по-адекватно оценяване на дългогодишния труд в специфични обществено важни сектори. Тази надбавка не е универсална, тя не е за всеки пенсионер автоматично, но ето го и условието, което е предмет на днешното ни видео. Тази надбавка ще бъде отпусната само на пенсионери, които активно докажат, че отговарят на новите критерии за дългогодишен и значим принос в определени обществени сфери. И най-важното, че тяхната пенсия била изчислена по стари правила, които не са отчитали адекватно този принос. С други думи, не е достатъчно просто да сте пенсионер. Трябва да предприемете конкретни действия, за да се възползвате от тази възможност. Нека разгледаме по-подробно кой точно следва да се притесни и кой може да се възползва от тези промени. Кой трябва да се притесни? Всъщност никой не трябва да се притеснява, а по-скоро да бъде активен и да действа. Притеснението идва от незнанието и бездействието. Кой следва да се замисли дали отговаря на условията и да провери възможностите си? На първо място това са пенсионери, които са се пенсионирали преди 1 януари 2018 година. Защо точно тази дата? Защото след тази дата бяха въведени някои подобрения в пенсионната формула, които до известна степен започнаха да отчитат по-добре определени фактори. Ако сте се пенсионирали след тази дата, е възможно вашата пенсия вече да е изчислена по по-благоприятни правила и да не отговаряте на условията за тази конкретна надбавка. Разбира се, винаги има изключения, за които ще говоря по-нататък. На второ място тази надбавка е насочена към пенсионери, които имат дългогодишен трудов стаж, надхвърлящ значително минимално изискуемия,
и този стаж е натрупан в определени професии или условия на труд. Тук говорим за хора с 30, 35, 40 и повече години стаж. Нека дадем няколко конкретни примера, за да стане ясно. Пример 1. Баба Елена, пенсионирана учителка. Баба Елена е на 78 години и се е пенсионирала през 2008 година, след 40 години всеотдаен труд като начална учителка в едно селско училище. Тя е обучила стотици деца, вложила е душата си в професията. Пенсията и към днешна дата е около 650 лева. При изчисляването на нейната пенсия през 2008 година, коефициентите за преизчисляване на трудовия стаж бяха по-ниски, а допълнителните бонуси за дългогодишен стаж в сферата на образованието практически липсваха. Новите промени обаче признават значимостта на тези професии. Ако баба Елена докаже своя 40 годишен непрекъснат стаж като учител и че пенсията й е била изчислена по старите правила, тя може да получи надбавка от порядъка на 100-150 лева месечно, а в някои случаи и повече, в зависимост от конкретните и осигурителни доходи през годините. Тази надбавка е пряко следствие от това, че системата вече по-адекватно оценява нейния дългогодишен принос като учител. За нея тези пари са изключително важни. Те ще й позволят да си купи необходимите лекарства без притеснения, да посрещне по-лесно сметките за ток или да си позволи по-добра храна. Пример 2. Дядо Петър, бивш миньор. Дядо Петър е на 72 години и е работил като миньор в каменовъглена мина 35 години, изцяло под земята в изключително тежки и рискови условия. Пенсионирал се през 2012 година. Неговата пенсия е около 800 лева. Въпреки че неговият труд е бил от първа категория и е осигурявал енергия за цялата страна, тогавашното пенсионно законодателство не отчиташе в достатъчна степен кумулативния ефект от дългогодишния труд в такава опасна среда. Имаше известни преференции, разбира се, но те не бяха достатъчни, за да компенсират напълно рисковете и износването на организма. Сега с новите правила се въвеждат допълнителни коефициенти и надбавки за дългогодишен труд в особено тежки и вредни условия, които не са били напълно компенсирани при първоначалното изчисление. За дядо Петър, ако може да докаже своя 35 годишен подземен стаж с всички необходими документи, надбавката може да достигне 150-200 лева, което ще му позволи да покрие по-лесно разходите за специализирани медицински прегледи и терапии, които са му нужни поради спецификата на работата му. Пример 3. Госпожа Иванова, медицинска сестра. Госпожа Иванова е на 68 години, пенсионирана преди 5 години през 2019 година, след 38 години стаж като медицинска сестра в окръжна болница. Нейната пенсия е около 700 лева. Медицинските сестри са гръбнакът на всяко здравеопазване, но трудът им е често недооценен и недостатъчно компенсиран. Те работят на смени, често под стрес, пряко ангажирани с грижата за човешкия живот. Пенсията на госпожа Иванова, макар и изчислена по по-нови правила от тази на баба Елена, все още не отразява в пълна степен тежестта и отговорността на нейната професия, както и дължината на нейния стаж. Новите промени предвиждат преизчисляване и за определени категории медицински работници с дългогодишен стаж. В нейния случай надбавката може да бъде около 80-120 лева, което би било значително подобрение за нея, тъй като може да се използва за по-качествени хранителни добавки, подобряване на домашния комфорт или за покриване на неочаквани разходи. Кой не бива да се притеснява? Ако вашата пенсия вече е изчислена по максималния възможен начин, съгласно действащото законодателство, или ако сте се пенсионирали сравнително наскоро и във вашата пенсия вече са включени всички възможни добавки за стаж и принос, тогава е малко вероятно да се класирате за тази конкретна надбавка. Също така, ако имате кратък трудов стаж, близък до минималния, дори и да сте работили в една от целевите професии, е малко вероятно да получите значителна надбавка по този механизъм, тъй като той е насочен основно към дългогодишния принос. Важно е да се уточни, че тези промени не отменят никакви съществуващи пенсионни права или добавки, те просто добавят нов слой към системата за по-справедливо оценяване. Сега да преминем към един изключително важен раздел – изключения, подводни камъни и неочевидни нюанси. Не се заблуждавайте, тази надбавка не е автоматична. Това е най-важното условие, което трябва да разберете.
Държавата не е създала механизъм, който автоматично да преизчисли пенсиите на всеки, който потенциално отговаря на условията. Причината е проста, без активното ви съдействие, но и не може да знае всички специфики на вашия трудов стаж, особено ако има периоди на непълен стаж, работа в различни предприятия или други особености. Необходимо е вие да подадете заявление и да предоставите доказателства. Без това, дори да отговаряте на всички критерии, няма да получите нищо. Подводен камък номер 1 – специфика на професиите. Не всички дългогодишни професии ще бъдат включени в тази схема. Законът ясно дефинира кои са целевите професии или категории труд, които ще се ползват от тази привилегия. Обикновено това са професии, които са били ключови за развитието на страната, изискват висока квалификация, имат повишен риск или обществена значимост, учители, медицински специалисти, инженери в стратегически производства, културни дейци, военнослужещи и служители в МТОН в СТРЕ, за които обикновено има отделни закони, но понякога има припокриване. Както и някои категории тежък или вреден труд, трябва внимателно да проверите дали вашата професия е сред тях. Списъците обикновено са публикувани на сайта на НОИ или в нормативните актове, така че ще можете да се информирате. Подводен камък номер 2 – документация. Това е критична точка. За да докажете дългогодишния си стаж в конкретна професия, вие се нуждаете от оригинални документи. На първо място това е вашата трудова книжка. Тя е свещеник за всеки пенсионер. Всички записи в нея трябва да са четливи и коректни. Ако имате изгубена трудова книжка, не се отчаивайте, но бъдете готови за много по-сложен и дълъг процес. Ще трябва да търсите удостоверения от бивши работодатели, архивни справки, а дори и съдебни решения, ако се наложи. За някои професии може да са необходими допълнителни удостоверения, например дипломи за завършено образование, сертификати за квалификация, служебни бележки за характер на работата, заповедни листове за назначаване и уволнение. Ако сте работили в няколко различни предприятия, трябва да имате доказателство за непрекъснатостта на стажа или за периодите на прекъсване и причините за тях. Важен нюанс е, че НОИ може да изиска допълнителни доказателства, ако в трудовата книжка има непълноти или неясноти. Пригответе се да бъдете щателни. Подводен камък номер 3 – крайни срокове и ефект върху други добавки. За момента не са обявени конкретни крайни срокове за подаване на заявления за тази надбавка, но е силно препоръчително да не отлагате. Колкото по-рано подадете заявление, толкова по-бързо ще започнете да получавате евентуалното увеличение. Имайте предвид, че процесът по преизчисление и одобрение може да отнеме време. Един важен нюанс е как тази нова надбавка взаимодейства с други съществуващи добавки, които вече получавате. В повечето случаи тя е допълнителна и не отменя други права. Например, ако получавате добавка за ветеран военнослужещ или за работещ пенсионер, тази нова надбавка би следвало да се начисли отгоре. Въпреки това, винаги е добре да се консултирате с експерт от НОИ, за да сте сигурни във вашия конкретен случай. Подводен камък номер 4 – изчезнали работодатели. Много хора са работили в фирми, които днес вече не съществуват. Ликвидирани са, фалирали са или са променили името си многократно. Какво правим в такъв случай? В България съществува система от архиви, където се съхраняват документи на прекратили дейност предприятия. Националният архивен фонд или други държавни архиви често пазят ведомости за заплати и трудови договори, но и също има своя база данни. Ако вашият работодател е изчезнал, трябва да се обърнете към регионалния офис на НОИ, където ще ви насочат какви стъпки да предприемете, за да издирите необходимите документи. Понякога процесът може да бъде сложен, но не е невъзможен. Практически съвети – какво да направите сега, за да получите своята надбавка. Не губете време, действайте веднага. Ето конкретните стъпки. Стъпка 1 – самооценка за съответствие. Първо проверете дали попадате в целевата група. Дата на пенсиониране преди 1 януари 2018 година. Трудов стаж. Имате ли значително повече стаж от минимално изискуемия 30-40 плюс години? Професия. Работили ли сте дългогодишно в някоя от гореспоменатите или други стратегически за обществото професии, учител, лекар, медицинска сестра, инженер, миньор, военнослужещ и дърскър? Ако отговорите на тези въпроси с да, тогава преминаваме към стъпка 2. Стъпка 2. Съберете всички необходими документи. Това е най-важната част от процеса. Без документи няма надбавка. Трудова книжка. Това е вашият основен документ. Уверете се, че всички записи са четливи и коректни. Ако имате няколко трудови книжки, съберете ги всички. Удостоверения за трудов стаж. Ако имате периоди, които не са отразени в трудовата книжка или ако имате несъответствия, ще ви трябват допълнителни удостоверения от бивши работодатели.
Дипломи и свидетелства за образование, особено ако професията ви изисква висше или средно специално образование, те могат да послужат като доказателство за квалификация. Заповеди за назначаване и уволнение, ако трудовата ви книжка е непълна или изгубена, тези документи са изключително ценни. Документи за смяна на име. Ако сте сменили името си през годините, например при брак, трябва да представите документ, удостоверяващ промяната, удостоверение за граждански брак, акт за раждане и ДРШР. Лична карта за идентификация, акт за пенсиониране, оригинал или копие. Стъпка 3. Посетете териториалното поделение на Националния осигурителен институт, НОИ. Отидете до най-близкото поделение на НОИ по местоживеене. Препоръчително е да си запазите час предварително, ако това е възможно в вашето населено място, за да избегнете дълги опашки. На гишето обяснете, че желаете да подадете заявление за преизчисляване на пенсията си, съгласно новите разпоредби, свързани с надбавка за дългогодишен стаж и принос в специфични професии. Служителите на НОИ са длъжни да ви консултират и да ви предоставят необходимите бланки. Стъпка 4. Попълнете заявлението. Ще получите бланка за заявление за преизчисляване на пенсия и отпускане на добавка по член РУС. Кажете от Кодекса за социално осигуряване. Номерът на члена ще бъде посочен от служителя или ще е на самата бланка. Попълнете заявлението внимателно и четливо. В него ще трябва да посочите лични данни, данни за пенсията ви, както и да опишете обстоятелствата, поради които смятате, че отговаряте на условията за надбавка. Например, имам 40 години стаж като учител, пенсиониран съм през 2008 година, шак и моята пенсия не отразява адекватно този стаж по старите правила. Приложете копия на всички събрани документи, носете и оригиналите за сверка, ако бъде поискано. В заключение, скъпи приятели, искам да подчертая отново, тази възможност е реална и може да донесе значително подобрение във вашето финансово състояние. Не я пропускайте. Не се оставяйте на усещането за безпомощност или на мисълта, че нищо не зависи от мен. Напротив, сега зависи от вас да предприемете конкретни действия, да се информирате и да защитите своите права. Всеки един лев е от значение. Ако информацията в това видео ви е била полезна, моля, харесайте го, споделете го с приятели и близки, които също са пенсионери или имат такива в семейството си. И най-важното, абонирайте се за канала. Вашите коментари са изключително важни за мен. Напишете долу дали вече сте чували за тази надбавка, дали смятате, че отговаряте на условията или ако имате въпроси, аз и моят екип ще се опитаме да отговорим на колкото можем повече от тях. Благодарение на вашата активност, тази важна информация ще достигне до повече хора и ще помогне на България да стане едно по-справедливо място за всички. До нови срещи!